я с тебя пустой. Полетел. Привет. Да что я там уже? Ты меня почистил. О, добре. Ма труба, който стане, аз набивам първи номат и три инжекции, така че... И аз имам номат. Идя. Минах тук в дясно, защото там на Мидтауна, нали знаеш какво ще ни стане? Нека, майка, нека, давай, водиш и това няма да отскоря. Щом се решил така, аз съм до тебе, друг. Решил си минаваме, няма да го спорим, защото просто ги гледаме. Влидват, влидват. Кутев, вие какво става, Кутев, как сте вие? Е, заклещих са в някакви гуми, бати. Ей, тук са много още след марка, ще ми имам, само нямам. Да, от кое там от джота врата. Събори го извиня, бе, събори го извиня. Но, тук е брат, но бъде. Единия му избах майка, бе. Кой ще? И колко време са били с тях? Чисти. Дай. Давай. Да. Айде към Кутев. Давай към Кутев, давай, маркирай към Кутев. Не умряхме. А. Кутия ли? Айде, давай ти те хвам. Не умряхме, те са на панха, че мърк ще има бе. Е, бати, мопките колко злобно стърят бе, бата. Дай на сейф хауса да заредим такова. Няма някакъв аптечки, бе, да реши, кой го има. А, ако имах аптечка и сега примерно ще аз пея са хилна и да бръкна на обратната страна, можеш и да смъкна още някакъв. А той тоя дет се появи зад мене, той се чудеше изобщо дали да ма стреля, защото знае, че зад него има 30-40 човека народ. На някой му замина много бързо кръвта от нашите. Къде? Сейф хауса някъде ли? Дай координат. Дай координат. Ние сме на сенка. Его е Panda GS, ме. Дай пиши, пиши, Елито го уби, бе. Те нещо го убихме за това. Има екстракция тук, момчета. Давай подумката, давай. Тя идва след 15 секунди. Къде си, бе? Къде те свалят тага? Добре, бе, къде са? Ма къде е добата? И аз виждам даката и пред мене. Ай, Жорка, по тебе съм. Идвам. Било, идва си, бе. Идвам, тук съм, ай. Намери какъв един хоро да буши. Виждам така, къде си. Идвам. Бати мопките, бати чудото, бати, какво става? Да, какво се случва? Ние добри пак го убиха. Ние сега идваме също тегвата. Иди, ние сме тук на спешкащата, бати, иди. Виждам това ли? Еди е долу. А, не е бе. Е, същи мишки ли са? Видях ги. Са рога, бе? Али те са рога? Не, те са рога, бе, че. А, окей. Ай, тя ли са, бе? Същи мишки са. Абе, кога бе прокна, кога ме уби, бе, бе? Какво става, бе? Абе, ти отиш и тоя ме прокна и ме уби на секунда, бе, бе. Ей, на мен, ти знаеш какво ме направи това сега в момента. Аз бих нямам, това направо ме разгуби вече. Не бе, аз те хилнах. Не искам така, бе, това дето да се скоро, бе, това ме прокна за секунди, бе, не разбираш. Хил. Бия ти. Хил. Дай. Е, бати Елито, бати.
Ей, двамата го стреляй, ти ма повяраш, бе. Бой, дръж. Ха-ха-ха! Ти му удари ли те, бе? Да, бе. Майам кърма мръсна долна. Да, бе, признай от хакери, бе, бате, ще е съвено да я тази газа и такива малумници, бе, то. Не, то, почти всяка се долна, долна. Ей, пусна бърз тръбай, бе, такова. Айде, лягай си, курво, Ели. Капан чита, браво, браво. Не, е, прокнаха му. Някой ма прокна толкова мръсно, че. Дай го номада, е тоа. О, боже. Дай, е този не бил. Няма не може да се избия. Браво, чуба, браво, майка. Дай, е тоа, настояве, Мик Шармърсен. А, аз няма то да бол, закъщете бе за то. А? Ти върляш по земята ли? Да. Да бие ли си да го фанем тоя да го напукай? Давай. Давай ме, давай ме, давай ме, давай ме. Не бе, не бе. Давай ме, давай ме. Йова ти го бъдето, бе. Бъде тука пред мен. Ай, чакай да го удара, чакай, чакай да му се изпикаме глад. Искам такова. Е така, де, е така. Набих му и умрък, бъд. Бро, супер, бъд. Други път мога да ви ги тежах тега. Ба. Що сте рог, бе? Да се рогваме ли ние? Рогвай, рогвай, рогвай. Рогвай! Ей, рогвам. Дай. Някой обито с горилка. Хил. Ето, обаче, дръж, дръж. Хил. Вали, вали, много съм далеч. Еф, не. Аре, зареди, бе, зелено от тук. Долу, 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 долу. Не мога да видя по кой стреляме, да знаете. И аз си мога да видя всеки. Да, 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 браво, браво, браво. Тя направо се отказка да игра. Павел. Абе, по его. Я, ай мъртик, я. Ще отдир си долу, ще отдир. Мама ти мъз. Так. Ти вече че не му падат, я става за то. Дали е нормално това според тебе. Абе, един зад нас останал, май хрън да не. Зад нас, зад нас. Не стара. Иди че му играеш играчи, че сме едно... Еее, среда! Долу, долу, не среда, долу, долу, бе! И тоха, да. Ти да ти казахме за добро, да не се стреляме, бе, да. Ще да направи тук на мармалат, брат. Не мога да мърни, гледи го са. Точно мярко някаква причина, разбира се, а мен си хареса. Миналия път дой специално ми да ги разбираш, не знам. Фите, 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 фите. Симпатичи си му. Та ви голяма грешка правите, аз го виждаме сега. Не! Е, исках да го фейстанк на щита, бе. Грешката е, че го гоните. Защо го гоните? Не се движете. Ма не, бе, спри на едно място, бе, брат. Послушай, ама застани и ти дръпни 5 метра настрани и спри на едно място да биш зарастава. А, Нектар, я, я, гони го Нектар. Той само бяга. И само спира за да стреля. Той като спре всички ще го стрелят. Те докато се въртим, само са бъркани. Те по този начин ме объркват. Подахме го. И се стреляме един друг, разбираш ли? Просто спри на едно място и стреляй. След него. Дайте хилме добре, хилвайте се, момчета. Добри, добрите, добрите, кръв добри. Долу, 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 долу. Мама ти мръсна. Fucking bitches. Дайте да се махаме. Давай, давай към дакта.
Момчета, имам един голям проблем. Нямам място за кашет. Не, върница на Сив Хауса, ти ще изляза да е. Той точно се върни. Давай, връщай, връщай. Той точно се върни да не влиза в гръб, бе. Ай го, нещо да е фантазина. Мъкса, мъкса. Джорка, искаш ли си го фанем ние? А, грива, грива, къде си? Дай го това. Грива, хил. Дай го е това, фанта. Дадох ти. Браво, майя. Путай го, путай го, фантата. Абе, ти лъци 5 човека го седа и тоя мръшляк, бе. Путай, ако чакай, че тук усък. Абе, тая игра ще да е бала, бала. Гил, гил. Абе, къп си ти, лъци си ти, бе. Къв е тоя бил, дето ги мъж, бе, майка ти, дейба. Ще ме извиняваш. Къв е тоя бил, дето цигани. Някой да е назад назва. Попаднах ти тука на курка, пан майка ви, дейба, цигани, ти мръсни. Раздрубих ме. Стой. Оу, кой шо, който удари шок? Мое. Да, го е това. Да. Днес те влезна. Видя го. Аз съм до кутия. Той се стреля. Щита. Дай кутия, това е. Мишко! Добре, стига е! Мейхънци са станали, трети човек различ пред мен убива те. Се доста ли, хората носи? Еми добре, ами не искаме да ставим човек, уби ми го, аз съм си усилил. Добре, аз се доста излезе и Джони, срещи станеш, нямам проблеми. Ма не искам да ставам да се джунвам, разреш ли? Поне сега един съм си оттрепал, стои си го. Окей, добре, извинявай, без да искам, не помисли за тази гледна точка. Той му уби 20 пъти, да, просто убил. Он си укъти да го бил, няма се ли? Давайте да вие на вратата ми. Дай, до теб съм. Бяга този, ти ще ли ти ги? Там е, виж го бе. Не го виждам, нямам пулс. Его е тука бе, виж го бе, мишката бе, върни обратно. Аха, бяга. Виж го. Ай, остави го, дай. Бий да му отър. Ай, оставим го, дай. Мръсно тешаче. Я бе, ли ява читър, я. Попадна ти тука на курка па, нали? Май не си читър, тази раз. Я майка, деба, я. Ние нямаме пулс, брат, аз не мога да ги пулсвам, бе, не ги знам. Връщ се пак към... Жорка, какво става при те? Идуми. Пичо, нямам патрони. Жорка, хил. Удрам. Нямам патрони, аз полкията. Хил. Той ли стреля, не ли? Давай. Ето на земята. Аз съм патрони, бата. Кутев зад те, внимай. Свалете го, Кутев. Хил, Йорко. Аз бил друг. Али, Кутев, чуй. Ай, майната му бил. Мукията, нямам патрони, аз знаете. Е, тук е NPC-та свалям. Обикаляй покрай NPC-та. Ето, Нестер пада, Нестер. Ай, виж по NPC-тата дали някой пуска. Готово, давай ви малко. Ей, готово, пак се щита тук. Той няма да му игра на щита на играта. Е, малко ме тръмбовте го, дай друг там. Аз нямам кил в момента, само имам за нашия отборник. Кутър, бе, да кутър. Зад на телето. Няма вече патрони, това е пъти.
Румба, видя ли го? Да бе, елито умря. До мен още някакъв идва джокера. С някакъв читер. Ама много слаби, че казах, ще го избутат. Нямам патрони, майка. Румба, дай, че нямам патрони, ще му бъстърди с това. Дай, че отидем да читим, са махнем от към вече. Не става, не мога да играем. Нямам патрони, нямам нищо. Айде, към читочката. Давай тогава, давай, умитайте се. Айде, по мене. Слагам шока и давай. Тръгвам, окията. Аз нямам нищо, имам 100 патрона и нямам инжекции, нямам нищо. Аз имам 200 вата. Чистиме и ме изчаквате да щупа малко неща, бата, защото... Окей. Е заразил. Помежду другото снимаме, май. Аз снимам, бе. То е ясно. Това направо беше тук звезд. Ей, тезе студанки... Кутепа, който искаш, вели сега при румбата, аз ще да при добрито, бе. А? Не, аз ще отиде един скинж да направя, ластен да направя. Момчета, къде ни е това, бе? Къде ни е чистачката, бе? Не я знам, бе. Давай направо. Тука, бе, давай, бърви. Не съм я видял, давай, къде е. Давай, ластен, ще да придобрите, бе, крила. Чули? Аз тука не мога мина, бе, брат. Аз през тези 70-та не мога мина, бе. Да. Ява, сега ще изчисти флейм, причак, аз ще да придобър туда. Не, брат, ти му обиха, аз дори бягам и му обиха. Ими, защото не знае, че си. 190 метра, момчета, давай, защото съм самичен. Не, бе, за тебе сме всичките, бе. Чакай, дава ли само малко. Аз имам 3 меткита и зелено и чанта. Така че да знаете, аз ще паза, някой да чисти. Добре. Някой да... Такова аз имам синьо, така че не е страшно. Дахте, издея нещо, какво стана? Няма ли играй повече? Каза лека. Аз даже не знах, че е тук. Абе, как да аз не ги чух нищо. Дайте машини, дайте. Нашо е това. Ай, няма там долу, виж как свети мина. Давай. За теб, Джорка, за теб. Момчета, аз отивам, набивам им се директно, да знаете. О, да, и аз. Къде си тя? Готово. Айде да им се посмеем малко. Не, ей, чакай, елате тук, бе, трябва да чупам момчета, само не се разбойте, моля ви. Колеги, това ти е 20 кашета според теба. А, бивата отиде да ги хвани, бата. О, найс гейм! Найс гейм! Между другото, пичагите наш повикат найс гейм и ни пляскат. Как ти бях зовут? А? Как тебя зовут? Бива на гиб, да ви се бива, то ще ги псувата. Дебери ги псува, питай как се казват. Двери стронга. Йокинг, окей? Окей. Пичува, нали има чаката? Да, бе, спокойно бе. Чакайте ме, бе. Имам още 20 кашета да щупа. Е, не моля ги чупиш чекпоинта, бе. Е, не, защото тук имам още... Тия са руснаци, бурто. Тия са някакви руснаци, бе, майка. Да, бе, аз те чувам, какво си говориш с тях? Как ти бя зовут, ау? Аба, виж, в крайна сметка поизлезнаха пичаги, виж какво пляскат и викат good game, guys. Ай, ти си пивай, пичува. И аз им казвам, какво играм, че. Бари, къде? Не, бари, ось. Те са руснаци, майка. Вика, вие си към учи глупа, е, ме, не възвиш. Така ли ти вика? Да, вика, ти вика, вие си вика някакъв към учи глупа, е, ме, вика. Те много още ги набихли, дайте към такова, те много ги ята в мен. Чакайте, бе. Влади ти, какво чупиш, бе? Вика, до снъц, викам си много слаби, бе.
Дай ще епкам чекпойта, там ще чупим да презаредим и аз си имам кашета, нека. 19, аз си имам.